важна. Ако отворим учебниците си по история, ще видим една версия, която всички добре познаваме. Пред официалната историческа теория, българската държава се появява през 681 година. Тогава хан Аспарух, синът на хан Кубрат, преминава Дунав със своя народ, според някои изследователи около 10-12 хиляди войни и техните семейства, и се установява на Балканите. След война с Византия, той успява да наложи мирен договор с император Константин IV и така се появява началото на българската държава. Според тази версия, държавата се създава от прабългарите, които се заселват на Балканите и постепенно се смесват с славянските племена и местното население. И така се оформя народът, който днес наричаме българи. Това е историята, на която ни учат в училище. 681 началото на държавата, Аспарух основателят, смесване на народи и раждането на българския народ от тази смесица на племена. Хуни, тюрки, авари, сармати, алани, славяни, скити, мизи, трибали, гети, траки. Не знам дали не пропуснах някое. Да, ама не. Ако започнем да разглеждаме старите хроники и исторически документи по-внимателно, започва да се появяват някои много интересни противоречия. На първо място, в старите надписи и документи, българските владетели не се наричат ханове. Титлата хан, кан, която днес е широко използвана в учебниците, всъщност не се среща в нито един оригинален български каменен надпис от онова време. Няколко други древни надписа се среща друга титла – Канас Обиги или Канас Юбиги. Тя е открита в чаталарският надпис на хан Омуртаг и надписът на Маламировата колона, и двата датирани от началото на 9 век. В тях владетеля се титулува като Канас Юбиги. Точният смисъл на титлата Канас Юбиги е предмет на спорове и до днес. Най-разпространеното тълкуване според някои изследователи означава владетел от Бога или княз по Божията воля. Друга интерпретация свързва думата с небесната власт. Тогава значението се тълкува като владетел поставен от небето или като владетел по небесна воля. Други учени разглеждат думата като великият владетел или върховният княз. Други изследователи търсят корени в иранските езици. Тогава думата се разглежда като владетел, произхождащ от божествен род. Именно тази теория е свързана с идеята за ирански произход на ранните българи. Но едно е ясно – в оригиналните надписи не пише нито кан, нито хан. Това показва, че титлата на българските владетели е била много по-сложна и различна от версията, която често виждаме в учебниците. А откъде идва думата хан или кан? Думата е стара титла от тюрско-монголския степен свят и в общ смисъл означава владетел. И още едно много важно уточнение към